сте на канала Вики и Криси. Днес ще ви покажем какво сме купили от магазина Orange. Марка на топ модел. Това е глас, който има ето такава лилава розова кутийка. Има два, дето се отварят. Пише много хубаво на ягода. Сега ще ви покажа пачи. Заповядай. Сега виждаме, че те са червени с кис. Ето, и при мене са същите. Ето сега ще ви покажем руж, който е много хубав и е розов. И аз да си намажа. Ще си го сложим после. Вече е време да се махат пачите. Че кожата ни блести. Сега ще вземем пила за ногти. Така. Заповядай една. И за мен една. От коя страна искам от тази. Аз от розовата. Сега взимаме гъби, каквито са на форма на сърчице. Чай за лице. Трябва да я намокрим, ама сега няма да го правим. Сега ще ви покажем гланс на топ модел, който мирише. Сега ще го отворим. Много мирише вкусно, помириши. Това е на ягода. Да, мирише много хубаво. И тук има пак сърчице отгоре. Сега ще извадим гривна, където пише Love. И там има две най-добри приятелки, които сме ние. Ето, отворих я гривната, сега ще си я сложа на ръката. Малко ми е голяма, но все пак изглежда готино. Сега ще извадим. Това е специален тебешир за коса. То даже се нарисува топ модел. Ето, много яко изглежда.